Това е противоконституционно. Нещо повече. Преобразуването на едно от основните конституционни права, гарантирано в глава 2 на българската конституция, озаглавена основни права и задължения на българските граждани, съгласно самата българска конституция, не може да бъде осъществено нито с обикновен закон, нито с кодекс, нито дори и с обикновена поправка в българската конституция. По отношение на основните конституционни права на българските граждани, самата конституция изисква всяко посегателство върху тези права да може да се извършва само единствено от Велико народно събрание. Уважаеми колеги, така че да си играем тук с трансформирането на основно конституционно право в задължение, в обикновен закон, какъвто изборния кодекс, е недопустимо и ще бъде отменено от Конституционния съд, независимо колко ефемистично вие ще го формулирате. Независимо дали ще го формулирате като граждански дълг, като морален дълг или друго подобно определение. Запис, който гласи гласуването е задължително, е в крещящо противоречие с член 42, алинея 1 от българската конституция. И ще бъде отменено от Конституционния съд веднага, без никакви колебания. Затова аз ви призовам да не си играете с тази тема, да не подхождате толкова лековато, да загърбите популистските подбуди, да загърбите тясно партийните си интереси, които не осъзнавате на къде ви водят, и да подкрепите нашите предложения за отпадането на този текст. Неотдавна и българският премиер ви цитира една и българска, и не само българска поговорка, която гласи: на сила хубост не става. На сила не можеш да накараш хората нито да те заобичат, нито да гласуват за теб. Това го казвам специално за онези, които са радетели да задължат гражданите да гласуват. Уважаеми колеги, с задължение няма да си осигурите нито по-голяма подкрепа, нито ще накарате българските граждани да заобичат българските политици или политически партии. Нито един проблем няма да решите, напротив, ще си създадете нови.